Следващия ни гост беше депутат в 45-то и 46-то Народно събрание. Коалицията Изправи се БГ ни идваме, обаче не успя да прескочи бариерата за вход в новия парламент и така адвокат Хаджигенов на този етап остава извън управлението. Сега първо ще ви покажем един ключов спомен от времето му в Народното събрание, а после ще продължим и разговора в студиото. Вижте. Значи влизаме в парламента, носят са легенди за депутатските кифтета. Първото, което направих... Първото, което направих е да отида в бюфета да видя дали има яйца. Оказва се, че има, но твърдо сварени, т.е. самите цели не става. Неговите цели са да ги хвърлят в парламент. Не конкретно. Очаквахме Бойко Борисов, очаквахме Гешев и така нататък. Да. Нали, да не товара хората от НСО да внасям пресни яйца. Голяма липса. Втория мит, който разбих е прословутите депутатски кафетета. Те са отдолу в мазето завряни, в едно бюфет се казва. Отивам да търся кафе, защото не пленарните дни няма, кафето не работи. Отварям вратата и отвътре ме лъхва на ученически стол от мое време. Брат, ти казвам, а не е истина. Затворих вратата и не стъпих. Ящо си ги тия кафета. Адвоката Николай Хаджигенов вече в студиото на Събуди се. Едно е сигурно, кифтетата няма да ви липсват от Народното събрание. Със сигурност не. И не само кифтетата няма да ви липсват, но това е друга тема. А има ли нещо, което ще ви липсва от времето ви там? Не. Това обаче, което трябва да се знае със сигурност е, че това, което извън парламента ми отнема 10 години, вътре ми отне 2 седмици. Давам конкретен пример. Боря се срещу трети главен прокурор. Вътре 4-6 събрание стигнаха 2 дни, за да крием спецсъдилищата. Аз бях един от, може би, трите гласа против, когато бяха проект още спецсъдилищата и спецорганите изобщо някога. Тоест, тук мина цяло десетилетие в една безмислена битка и между другото, точно липсата на правосъдие е причината аз да направя тази крачка да влезна в политиката, смисъл да влезна и от другата страна. Сега новата така наречена коалиция, която очакваме да бъде финализирана тези дни, казва, ще се борим за съдебна реформа. Възможна ли обаче съдебна реформа при положение, че те нямат конституционно мнозинство? Да, възможно е. Конституционното мнозинство и промяната в Конституцията е последната стъпка. Аз това тактично се опитвам да го обяснявам, защото съществуват разни НПО-та, ентусиасти и въобще хора, които желаят наистина правосъдна реформа, но да кажем, че не познават добре нещата от вътрешната страна. На първо място, конституционна реформа не е възможна в момента. Проста математика, не политическа, проста математика. И тя не излиза. Второ, това е последната стъпка. Конституционна реформа в стил Барни Ръбъл. Моля ви се, така не се пише Конституция. Конституцията е основният закон, тя ще действа десетилетия, ако е читава. Да разбирам ли правилно, че вие гледате с оптимизъм напред към обещанията на новата коалиция да смени главния прокурор Иван Гешев, цел, която имахте и вие? Оптимизъм е малко силно казано, надежда е малко слабо казано. Някъде по средата ще ми се да успеят. Наистина ми се иска да успеят, защото това трябва да приключи. 10 години минаха в борба с скапаните спецоргани, които държаха един диктатор на власт. Това трябва да приключи, но това е само началото. Гешев е само началото, Цацаров е само началото. Всичко това е просто началото. Трябва да се извърви целият този трънлив път. Сред тези 4 партии, според вас, има ли някой, която ще спъва тези добри намерения? Разбира се. Коя? Би могло да спъват БСП и частично Има такъв народ. Едните поради неразбирането си изобщо на това, кое се случва и защо са там. А другите по определени теми. Корнелия Нинова, кога е чул някой да каже нещо срещу Гешев или не дай Боже срещу прокуратура, тя ще участва в реформите. Но кой изнася? 46-то събрание, това, което видях със сигурност е, че те бягат списъци оттам. Давам пример с прокурор Вероника Трифонова. Комисията, която ръководех, имаше становище за отстраняването на Вероника Трифонова от прокуратурата. Представителите на БСП в комисията възразиха и гласуваха против. Давам ви пример. Да, въпросът е защо партийно решение. За полицейското насилие, нали? Точно така, партийно решение имат. А искате да кажете, че комисията не събра доказателства, не бяхме прави? До такава степен, че като стигнаха до Кьовеш и тя върна на отговор с едно изречение, ние сме изненадани. Тоест на брюкселски език това означава, те са в шок, паднали са от столовете. За една друга комисия ще ви питам. Сега и след това ще се върнем отново към 47-я парламент. Комисията, която вие оглавявахте за използването на СРС-та срещу протестиращи опозиция. Това беше август месец. Тогава вие казахте да, че списъкът е секретен и не може да ни кажете кои са имената, точно които са били послушвани. Мина обаче достатъчно време, може да ни кажете. Достатъчно някой... време, 15 години по закона. Ами вие бяхте казали тогава, че месец, 3 месеца. Аз направих нещо друго. Като председател на комисията използвах всички законни методи. Един от методите беше да напиша писма до всички възможни органи, включително институции, които зависят, включително Националното бюро за СРС-тата. Поставих месечен срок за разсекретяване.
Тоест тук нататък трябва да се искат от Националното бюро. Докато там обаче има хора от ГЕРБ, те няма да дадат нищо. Единственият орган, който саботира дейността на комисията, е Националното бюро. То скоро няма да стане. Скоро не. Но списъка с имената така иначе изтече. Вие присъствате там? Да. Кой още? Още 134, ако не ме лъжат имената. Значи, това все още е секретно. Аз не съм Цветанов, няма да наруша закона. Добре, вие сте проследили, сигурна съм, първия парламентарен ден. Какво видяхте? Общо взето това, което очаквах да видя, ентусиазъм от промяната, относително нов полъх, не мога да кажа свежо демократична България. Тоест, те най-накрая са осъзнали, че коня, който яздат, е умиращ или е умрял. Така и не разбрах каква е разликата. В Има такъв народ също се забелязва, макар и минимално политическо поумняване. Ето, например, оставиха Любо Каримански да изнесе речета за откриване на събранието и да направи декларация, което е великолепен ход. А не както правиха допреди Тошко Йорданов. Това е фрапираща грешка. БСП си беше БСП. Ако слушаш Корнелия Нинова, тя е направила протеста, тя се борила Бойко Борисов. Въобще слънцето изгрява зарад нея, залязва зарад нея. Тоест Бойко Борисов вляво. И така. Това, че ДПС подкрепиха новия председател на парламента, предложено продължаване промяната, притеснява ли ви до някаква степен? Не, но това е ходовете на ДПС трябва да се тълкуват внимателно. Точно като слагането на Певски на първия чин. Дома до Мустафа Карадайъ, как тълкувате вие? Точно така. Интересен ход. Какво стана с войната Доган Певски? Ясно е Певски защо е в парламента, крие се от Магницки. Т.е. има нужда от имунитет. Той вероятно донесе сделката с Ердоган за гласовете за изборите за президент. Хода с Мустафа Карадайъ за кандидат за президент беше умен. Но ДПС винаги са били изключително умен противник. Те всъщност са най-умният противник на желащите промяна и реформа у нас. Според вас на коя страна ще застанат те сега в... ДПС застават само на тяхната си страна. Ако застанат твърдо зад някой, това е тяхната риторика от предишните парламенти, това е сигнал за опасност. Как ще коментирате завръщането на Певски? Певски живее в някакъв странен свят. Той смята, че ще успее да се скрие пред очите на всички, пред камерите. Това е чудесно. Сега целият свят знае къде да го намери. Т.е. ако решат да бият Певски, условно да го бият, не буквално, знаят къде да го намерят. Но това е поредният сигнал към Европа и към целия свят до каква степен корупцията проява българската държава. Певски, човека, който целият свят сочи с крак, не само Магницки, е на първия чин до прозореца вляво в парламента. Сериозно. Певски обаче, знаете, не е адвокат, иска да изчисти своята репутация и да излезе от този списък с Магницки. Възможно ли е това според вас? Не. Как си изчисти репутация? Кое от всичките тия неща не е вярно? Той влезе във властта с един опел из 3000 лева, ако не си не се лъжи преди 10 милиона. Доказателства няма за нищо. Доказателства няма не доказател... виждаме. Значите ли, ГЕРБ твърдяха, че няма доказателства за побоища. Няма доказателства за подслушването. Комисията ги събра и ги доказа. Въпрос на време. Вярвате ли, че ще се стигне до там? Не, аз не вярвам в нищо. Сигурен съм, че стигна до там. Певски, Борисов, Цветанов, Гешев. Всички те ще платят цената за свинщините, които направих. Една тема, която много така вълнуваше обществото в първия парламентарен ден, как Певски ще си получава заплатата. Вие като юрист имате ли отговор на този въпрос? Това е глупа въпрос, принципно. Знам и миналия път ви го зададох, не ви хареса, но ви питам пак, защото знам, че не, пак хората не е пречка. Парламента до ден днешен дава заплатите в брой. Освен това, верно ли ще жалим на Певски? Аз му хвърлих едно око на декларацията ми, там има десетки милиони. Верно ли ще там, аз така и не разбрах колко плаща в парламента, ама са 4-5 хиляди лева, нещо такова и повече за все тая. Мислим Певски как ще взима заплатата. Да, права сте, не ми харесва този въпрос, глупав е. Тук въпросът е обаче дали държавата трябва да плаща на един човек, който е санкциониран по закон на Магницки. Нека да преформулирам въпроси така. Това е чудесен въпрос вече. Значи, според мен българската държава трябва да наложи санкциите по Магницки на депутата Певски. И на ДПС. И аз ако съм, ще наложи на Народното събрание такива санкции. И на финала нашия разговор, дадохте ли си отговор защо не влязохте в парламента този път? Да. Ние знаехме защо не влезахме в парламента. Чудесно, аз ще ви кажа. Ариагард. Във войската и по време на война това са хората, които върват отпред, разузнават, влизат първи бой и дават 100% жертви. Единствената добра новина е, че ние сме живи и ние продължаваме. Продължавате заедно с Мутривън или продължавате сами на този етап? Не, ние продължаваме в частта, ние идваме. Мутривън беше чудесна слоган. Също Мутривън е ние идваме в момента, тъй като чисто политически трябваше да сменим Мутривън. Аз наистина много харесвам Мутривън, но трябва да има позитивизъм в това. Мутрица така или иначе ги поизтласкахме. Да, те все още седат на първи ред в парламента, очевидно. Борисов все още е в зачарника, но трябва да има
светъл лъч, т.е. трябва да има надежда, среди да прозвуча като Христо Иванов, т.е. трябва да се вижда някакво бъдеще. В мутри вън няма бъдеще, там има само сваляне и приключване на мутрите. Това е следващата стъпка, ние идваме. Благодаря ви много за този разговор. Адвокат Николай Хаджигенов, студиото на Събуди се. Вижте какви теми следват в предаването.